Утро, тази сутрин рано се събудих с вдъхновение да снимам влог, така че започвам от самото начало на деня. Приготвила съм си чашата кафе и нека да се погримираме заедно. Кадренето с колан е най-доброто решение, когато сутрин искам да отделям много време за косата си. Също така не я горя по никакъв начин. Просто сплетох се снощи с колана, напръсках лак за коса и след като вече е хубаво изсъхнал, просто разресвам с едър гребен, като във времето дори косата застава още по-добре. Но сега ще я прибера ето така, защото ще ми пречи иначе. Ще се гримирам ежедневно, средно по-скоро, защото дори най-ежедневният ми вариант е с тониращ крем, но ще използвам фондютен. И ще си включа ето този супер стей на Maybelline, защото си имам от него и трябва да си го ползвам и ми харесва също така. Нанасям много тънък слой директно върху грижата за кожата, която съм поставила. Дневен крем, серум, дневен крем с фактор. И нанасям тук и по шията, защото е по-светла. Днес нямам специален повод, дори можеше да сложа един тониращ крем само, но реших все пак за видеото малко да се пипна. И имах настроение допълнително. Днес ще се виждам с моя много близка приятелка Рени, с която сме били съквартирантки на 3 места: в Пловдив, в София, в Италия и със сигурност, ако следите канала ми, сте я чували, ще дойде у нас на гости, защото аз съм сама с Ема. Георги се наложи да отиде в Харманли, така че ще бъдем известно време двечките. Тя не е на градина, боледохме доста тежко вкъщи. Вече сме добре, но все още при нея има един такъв процес на възстановяване. В смисъл, трябва да сме внимателни и да не рискуваме. Така че ще се гледаме тук и Рени ще дойде вкъщи и нямам никакво търпение. Тази връзка много искам да споделя за Рени, защото тя създава страхотни неща, ръчно изработени, плетени играчки и не само. Това е един чудесен коледен подарък именно сега. Така няма да пазаруваме просто нещо масово внесено от чужбина, а ще подкрепим някой. Отделно е вложено много старание. Ще приложа отново снимки на играчките, които създава тя. И да, ви давам една бърза идея за празниците, която е просто чудесна. И разбира се, искам да подкрепя и нея, защото тя много заслужава. Фиксирам веждите с ето тази спиралка на Catrice. На Catrice ли беше? Да, на Catrice Volume and Lift, която има цвят. И ще оставя да се изсъхва, докато работя по скулите. Има много нежен цвят. Искам да фиксира косъмчетата и после да допълня само там, където има нужда. Сега се взимам ето тази палитра на Catrice, която е с контуриращи кремообразни цветове и е страхотна като формула, не става на петна, много лесно се работи с нея. Взимам ето този по-светлия цвят и четката за фондютен и директно така в по-предната част и леко назад започвам да разливам с четката. Много нежно, не искам някакво силно контуриране, просто леко да дефинирам чертите. В това видео ще ви покажа и разни новости. Новата колекция на Seventeen. Пристигнаха две интересни пиар пратки. Едната е от български бранд козметика, другата е корейска марка, грижа за кожата. Така че ще ги видите и тях. Ето така, много деликатно вземам си една чиста четка и съвсем леко тук отбирам излишъка. Продължаваме тук страни по челото. Сега продължавам с ружа. Ще сложа нещо нежно, прасковено. Но много деликатно, защото не знам с какво червило ще съм и може би ще се наложи да добавя после нещо прахообразно. Съвсем лекичко на скулите. На камерата изглежда по-бледо, защото светлината ма е силна. Но се вижда на живо. Нямам коректор, все още виждате, ще го сложа след малко. Сега сложих си малко коректор тук, както виждате. Взимам си четката за коректор и разливам. Коректорът е на L'Oreal. Доста голяма разфасовка. Колко милилитра е? 11 мл, така че доста бавно свършва, много количество, което е супер. Между другото още нещо, четките ми, въпреки че това в момента е стария дизайн четки, сега са с печат без номерация, с златист печат, който е много красив. Но тези четки Beauty Art в момента до 10 декември ще бъдат намалени, както и достъпът до онлайн курса и комплекта от двете. Има намаления в сайта ми, така че може да погледнете. Като те ще продължават да си бъдат с новия дизайн, просто тези, които са стария дизайн, първия дизайн, все още са си здрави, аз продължавам да ги ползвам, което значи, че са
хубави като качество. Разбира се, те са по-бюджетни четки, но за бюджетни четки гарантирам, че се представят супер. Между другото, ще снимам скоро видео и за почистване на четките, защото се оказва, че доста хора правят разни малки грешници, което съсипва самите четки. Имам и нов продукт за почистване на четки, който е интересен за тестване, така че ще има видео и на такава тематика. Сега сложих си коректор и ще се върна към веждите. Взимам си тази бюджетна палитричка на Oriflame, която ви показвам всеки път. И съвсем леко запълвам там, където има нужда. Много деликатно. Ето тук веждата ми има липсващи косъмчета спрямо другата. Липсва и малко обем, така че допълвам. Нещо такова. Аз обичам по-късно пак да се връщам на веждите и да си ги поизпипвам. Сега с четка от коректора просто е така леко минава в горната им част, за да ги улекотя. За да ви покажа нещо, което не съм слагала в това видео, ще включа ето този хайлайтер на Max Factor, който е много нежен и много ми харесва. Ето го. И ще нанеса много деликатно на върха на скулите, за да не е прекалено. Дори може би ще поставя с пухкава четка за сенки, за да не прекаля. И нанасям тук на върха на скулите. В YouTube канала не съм показвала и фондиотена на Max Factor, който получих от втората им PR кутия, който е 3 в 1. Основа, също така коректор и фондиотен. Между другото, формулата е много добра. Притеснява се, че няма да има подходящ цвят за мен, но единият ми е пасна, така че да, успешно беше и това и наистина спестява време, защото не нанасяте по никакъв начин коректор, директно слагате под очите. Много удобно. Сега поставям от хайлайтера и по клепачите много леко. Тук във вътрешния тъгъл, на подвижния клепач, под веждата, над нея, малко тук в средата на нослето, над устните. Преминавам към пудрата, която вече е на изчерпване. Фиксирам тук в Т-зоната, под очите също така с пудра, на брадичката. И това е. И сега ще поставя и от този руш на Max Factor, също, който не съм го показвала в действие и много ми хареса. Ето този, много нежни ружови. Имаше един по-светличък розов, който е по-озаряващ, но ето този ми харесва, че едновременно има блестящи частици, дава допълнително хайлайт ефект, едновременно е като руш, едновременно и заради кафявото дава едно нежно бронзиране. Дори реално, ако бързам, мога да сложа само него, за да имам лека руменина и бронзиране, че и озаряване, така че е доста мултифункционален. Ще си взема една по-голяма четка и ще нанеса на върха на бузките. Тук, виждате, оставя се цвят и леко разливам назад. Дори поставям леко ето така на върха на нослето. А това е бронзиращата пудра на Max Factor, която тогава също изпробвах и също много ми допадна. Още нещо ново, което тествах наскоро, беше бронзираща пудра на NL Beauty, но аз ви я показах в един рил, така че може да ме последвате в социалните мрежи. Там показвам така по-концентрирано по един продукт или два продукта, така че има разлика и може да видите нещо ново и там. А това е бронзираща пудра на Max Factor, която съвсем леко е така ще нанося на върха на нослето, без да прекалявам. Тук не искам да слагам много, само с остатъка по четката, защото ми е достатъчно вече, не искам да прекаля. Но ще поставя от бронзиращата пудра съвсем леко тук в сгъвката, за да дам дълбочина на клепача. Си взема една моливна четка и ще поставя и отдолу. И сега продължавам с телесен молив за водната линия, за да събудя погледа. Вижте как изглежда много по-отворено окото, по-свежо. Сега ще си взема черен молив. Черните моливи бързо ги сменям, защото срокът им изтича по-бързо, развалят се. И сега съм на един молив. Къде е? На Oriflame. Той беше купен още миналата година, стоеше си пакетиран. Именно за да не се разваля и беше на Giordani Gold. Не е най-добрия му. Интензивен черен цвят е, но много се разлива по водната линия. Сега ще сложа горе и ще се отрази и долу на бялото, но както и да е. И като спирала ще сложа Plum Brown на Monref. Използвам или кафявата, или Plum Brown. Напоследък черна спирала рядко си слагам.
така определено ефектът е по-нежен. И това ще бъде визията, но разбира се, останаха устните, които всъщност ще довърша по-късно, защото така ли, че още е много рано. Ще излизаме след около 3 часа поне, така че има време. Ще сложа само молив за устни и ще ви покажа колекцията на Seventeen. Там има много продукти за устни, така че ще си хареса нещо от нея, за да видите някои от продуктите в действие, защото няма как да ги поставя иначе в отделно видео, така че частично ще показвам един по един всички, а там има много хубави предложения. Сега ще очертая устните си с този любим молив на Essence, но има една лека разлика. Винаги съм ви показвала този молив, който за мен е един от най-добрите бюджетни моливи и може да сравня с много по-скъпи. Струва само 5 лева някъде, около 5 лева. Но до момента винаги съм използвала цвят номер 01 Cinnamon Spice. Докато сега забелязах още един нюанс, не знам дали е нов, номер 10 The Perfect Shade се нарича. Дали ще фокусира камерата, не знам. Ще го изпиша. И този нюанс ми хареса още повече, защото Cinnamon Spice е по-тъмно кафяво, което аз комбинирам с много червила, слагам отгоре какво ли не и така устните са по-тъмни. Докато този нюанс е с една идея по-натурален и си отива с всичко или просто го ползвам абсолютно самостоятелно. Оформям и толкова. Може да сложа после малко балсам, примерно. И сега ще го видите на устните. Наистина е страхотен нюанс. Отново. В смисъл и двата са ми много любими, но и този ми става фаворит. Вижте ли колко натурално стои? Просто моят цвят на устните, но с 2 тона по-тъмен, например. Дори не съм запълвала нещо навътре, просто много хубаво се слива самият цвят. Отново устните са дефинирани, не са блейди. И всъщност така ще си ходя сега. По-късно, когато видя колекцията, ще си избера нещо, което ще сложа на устните преди излизане. А и това е голямо вълнение за Ема тя да ми сложи червилото, знаете, така че тя си чака този момент от деня. Това е набързо. Косата ми се надявам още малко да се отпусне. Ема все още спи, така че аз ще използвам момента да ви покажа колекцията на Seventeen. По някой път се налага прекъсване, ще видим, но се надявам късметът да е с мен. Сега ще ви покажа какво се крие в ето тази кутия с най-новата колекция на Seventeen, която е много блестяща и вълнуваща. Колегите са така добри да включват и мен периодично в пиар кампаниите. И тук сега кутийката съм я разтурила, защото вече снимах рил. Самите продукти бяха много старателно прибрани в дупчиците, толкова старателно, че малко трудно обаче се вадят. И ме е страх да не ги прецакам, затова не съм ги прибирала обратно, но вие ще видите видео. Ето и какво има вътре, като това не е цялата колекция. Мисля, че има още няколко нюанса червила. Не съм сигурна, но има 2 палитри сенки в новата есенно-зимна колекция на Seventeen. Едната вече съм ви я показвала в видео. Показвах ви цял очен грим, като аз вече имам палитрата купена. Така че тази чисто нова и ще заделя. И ще подаря някой от вас, заедно с още нещо. Така че в това видео ще има и giveaway, което ще зарадвам някой от последователите ми в YouTube. Тази е номер 7 Nude Poetry, а другата е номер 8 Grey Secret. Ето е Nude Poetry. Тя е с много красиви оттенъци. Вижте, имаме ето този, който е чудесен за преливка. Имаме нещо много силно блестящо. И само ще ви покажа. Ще ги сложна ето така. Така. Искам само да видите, като сложвам блестящият, какво се случва. Виждате ли колко плътно застава? С този блестящия определено ще си поиграя за празниците. Ето да го сложна, когато се поставя директно върху ръката. Виждате отново как стои плътно. Нямате нужда от лепило за брокат. Имаме и един хайлайтър в колекцията 06 Golden Race, който също е много красив. Много нежен, леко прасковен отново. Ще бъде чудесен за празниците. Колекцията има нови цветове лакове за ногти, а в пиар кутията има 3 от тях. Сега нека да сочнем 4 нюанса червила в гилза, които са разкошни. Ще ги подредя поред. Започвам с номер 79. Червилото се нарича мат липстик, смисъл матово е. Ето го червено, празнично и ще ги сочвам ето така. Много красив червен оттенък. Продължавам към 80 номер, който е телесен нюанс и е много красив.
Даже ще, между другото, много добре си пасва с молива ми в момента, така че сега ще се го сложа, а пък по-късно може би ще ви покажа още нещо. Ами аз много не го виждам на камерата изрядно как изглежда, но се комбинира супер с молива. Вижте колко красив телесен нюанс. И сега преминавам към тези другите две червила. 429, което е много красиво блестящо металическо червило. И 430, което е с една идея по-тъмно, но пак не много. Вижте ги колко са красиви. 429 и 430. Те пък ще дадат този блестящ финиш на устните, така че тези са перфектни за празниците. На второто етажче на кутията има чекмедже с още продукти за устни. Ще започна с тези червила от серията Matte Licious, които са много дълготрайни, доста комфортни и номер 43 много ми хареса като цвят, защото един такъв по-топъл оттенък, едновременно леко червеникъв, едновременно кафеникъв, като една много добра алтернатива на червеното червило, когато не искаме да бъде прекалено ярко. Виждате ли колко е женствено? Това беше 43 номер, а 44 ще трябва да се сменя батерията обаче всеки момент. Вече е по-празничен, по-чери, по-черешово леко червено, което ще бъде много подходящо за някой празник, в който искаме устните да бъдат акцента в грима ни. Аз между другото трябваше да си прокарам кабелчето на микрофона под блузата, за да изглежда по-привлекателно за кадрите и съм забравила. И през цялото време сте ме гледали с този стърчащ кабел. Извинявам се за което, но да, не съм най-вещата с тези неща. Имаме две червила от най-дълготрайната серия на Seventeen. Толкова дълготрайна, че аз ги наричам химически червила. Този нюанс, тези червила, тази серия All Day са много издръжливи. За някои хора може да дойдат малко по-изсушаващи, но пък си имат гланц от другата страна, който е много красив, така че винаги може да сложите и малко блясък за комфорт и съответно, естествено, той ще отнема от дълготрайността на червилото, но отново ще издържа доста пигмента. И тук имаме номер 91. Първо ще ви покажа, който е много нежен, розово-прасковен нюанс. И номер 92, който е много красив, пепеляв, по-тъмен нюд цвят също. Много ми харесва. И последното нещо, което ще ви покажа, са трите гланца от колекцията, които са може би едно от най-любимите ми неща също сред продуктите тук, но и палитрите много ми харесват. Всичко ми харесва, честно казано, но естествено предвид празниците блясъкът повече така ме тегли и тези нюанси на продукта Juicy Shine са разкошни. Сега ще ви ги покажа. Номер 15 Whole Sparkle ще придаде толкова красив ефект на всяко едно червило отдолу. Не знам дали ще се види добре. Я да сложа малко по-плътно тук на ръката. Ето този ми е най-любимият. Номер 16 Pink Gold. Ето го и него. И завършвам с Candy Sparkle номер 17, който също е уникален. Дано да виждате добре блясъците. Я се сложа аз Pink Gold, макар че на това червило в момента, което имам, ще се отива повече Candy Sparkle. Така че ще сложа номер 17 Candy Sparkle. Ето така, нанесвам набързо на камерата. Много красив блясък, много комфортно се чувства, нелепка. Цялата колекция е разкошна. По-ново още пристигна. Показах ви тези червила Lip Crayon на Monref, които са страхотни, защото комбинират молив и червило. Продукт 2 в 1, спестяват много време, но вече съм ви показала цели 3 комбинации с тях, така че ако не сте ги видели, погледнете предходното ми видео. Там ви споделям идеи за празнични комбинации за устни и ще ги видите в действие, така че сега няма да акцентирам, показвам ви всички цветове там, но продължавам да използвам много активно формулата. Номер 7 е това червило, в което просто когато бързам, нанасям го като молив и червило едновременно и тръгвам. Страшно универсален цвят, много ми харесва. И в тази връзка, понеже самите червила не са страхотни, следващият подарък от giveaway ще бъде един
от нюансите на Monref. Само че ще дам победителя да си избере нюанса. Просто който изтегля като победител, ще си пишем и ще каже кой нюанс иска да получи и аз ще го закупя от магазина, съответно за подарък. Така че естествено няма да бъде някой от тези червила, аз съм ги случвала. Ще купя чисто ново за победителя. Така че имаме палитра сенки, цвят също така от тези молив червила на Monref. И ще измисля нещо трето за късмет, така че ще има още нещо. В тази красива кутийка имаме и новата пудра на Monref, която е под формата на желе. Само да отворя. Ето така изглежда. Тези дни ще бъде обявена и в социалните мрежи, иначе вече има в сайта. И все още не съм я тествала. Така че за нея ще посветя някое кратко видео в Instagram, в TikTok. Затова не пропускайте да ме следвате там, за да изпробвам как се представя като основа под грима и като матиращ продукт в T-зоната. И тук има цяла нова серия червила на Monref, която също няма да я показвам. Ще споделям малко по-нататък, за да не развалям изненадата. Но да, Monref пуснаха много нови неща. Ще ги запазя за по-нататък. Какво още пристигна тези дни при мен? Пристигна една пиар пратка от български бранд Биоло. Това е български бранд козметика с 100% натурален състав, веган продукти, без каквито и да било синтетични химикали и добавки. И те са ми изпратили ето тази натурална пяна за лице с екстракт от роза, която съдържа кокосово масло, какаово масло и розова вода. Вече съм изпробвала. Пяната много ми хареса. Много нежно усещане оставя върху кожата. Едновременно чиста, едновременно подхранена. Мисля да разгледам и други предложения на марката, защото първо, че тук намираме хубав чист състав и второ, подкрепяме български бизнес, което също е много важно. Разгледайте, имате разни интересни сапуни за лице, за тяло, други продукти за почистване. Така че може да надзърнете в сайта им. Ще го изпиша някъде тук, за да знаете как да ги намерите. И още нещо, което тествам сега тези дни, затова не е в най-перфектния си вид, снимала съм го вече за социалните мрежи. Това е този сапун за почистване на четки, който почиства добре четките. Има също време такива релефни формички, за да може пък по някакъв начин да подпомага още по-хубаво да се почиства четката. За стандартно миене е супер. Хареса ми това, че си го държа така, трия си вътре с четката и съответно е доста по-удобно от шампуан да наливам и така нататък. Просто си валя продукта и започвам. Улеснява ежедневието. Така че за момента по този начин ми хареса. Сапуна с много силно замърсени четки. Все още не съм го тествала, за да дам отзиви. Това, което трябва да се внимава, обаче аз лично винаги предупреждавам, когато имате много пухкави четки от естествен косъм или по-специфични, които са тези за очна линия, от много търкане в ето тези неща може да ги съсипете. Затова трябва да внимавате. По-големите четки може да търкаме така, но тези, които са по-деликатни, с тях влизам само в това районче много внимателно и гледам да им запазя формата с много леки движения, да не ги притискам или търкам прекалено. Защото много често сами съсипваме четките и всъщност не е виновен измивния продукт, не са виновни четките, а начина по който ги третираме ние. Това беше от тази българска марка, така че ще може да видите още техни предложения. И още нещо интересно, което пристигна и все още не съм тествала. Това е вече корейски бранд козметика. Първо, това е една комбинация за лице. Марката е VV Better. Надявам се правилно да произнасям. Това, което ми изпратиха от бранда, хидратиращ балансиращ крем. Не виждам да има SPF. Ще го пробвам и под грим как застава. И това, което също много ми събуди любопитството от същата тази марка, това са такива пачове, които ексфолират. Използват се след измиване на лицето. Също така може да се използва като хидратираща, тонираща маска, да поставим пачовете за 3 до 5 минути, за да подхранят и хидратират кожата. А тук имаме и също така серумът на марката, който също събуди доста любопитство. Хидратиращ лифтинг серум. Формулата е на основата на 8 вида пептиди, разтворим колаген, хиалуронова киселина, серамиди и бета-глюкан, които се грижат за запазване на кожната бариера, хидратация, подхранване и подобряване на текстурата на кожата за бързи видими резултати, което звучи супер обещаващо.
Аз също много се възхищавам на корейската козметика за грижа за кожата и с много любопитство ще тествам тези неща, ще споделя впечатление. И така показах ви много неща, цялостен бърз грим, показах ви продукти, така че това видео смятам, че е станало доста дълго. То не е точно влог, то е видео Get Ready With Me, нови продукти, но ще поснимам още малко днес и утре, защото утре пък ще пристигна една малка пратка от Нотино, за да включа каквото мога за тези 2 дни и ще приключа след това видеото, за да не става прекалено. Ще се видим по-късно. Включвам се няколко дни по-късно да завърша това видео и да ви покажа една последна пратка, така че наистина ще сте видели немалко новости. Като направих една бърза поръчка от Нотино тези дни. Покрай черния петък имах стандартните си намаления, не беше нещо по-специално за черен петък според мен, но просто се бях набелязала, че трябва да презаредя тези продукти и реших да си ги взема. Неща, които използвам много отдавна в работата си, така че не са нещо толкова много специално за мен, но ще ви ги покажа. Най-любимата ми черна очна линия за работа е на марката Inglot. Без тази не мога. Формулата също така е много дълготрайна. Поръчах и това лепило за брокат на NYX, което също си е нещо, което включвам много редовно, когато искам да закрепя по-интензивно някой пигмент, брокат, използвам лепилото на NYX. Или върху някоя кремообразна подложка, но когато искам само лепило, това върши чудесна работа. 2 маркера за вежди, които обожавам да използвам също. Много лесно се рисуват косъмчета. И тези на NYX отново бяха намалени. Мисля, че цената им е към 30 лева иначе. И един продукт на MAC. Това е контурираща палитра. Аз всъщност имам още една такава, само че това е с по-тъмните цветове. Имах тази, която е Light to Medium, а сега поръчах Medium to Dark, така че сега вече ще имам цялото разнообразие от контуриращи нюанси, също така има и тук пудри, за да може да ги пренасям лесно с мен. Обичам да са под формата на палитра, защото не нося 1000 продукта, а така 2 палитрички са идеални за всички тонове кожа и до там съм готова с прахообразните контури. И тъй като минаха няколко дни, само искам да ви дам един бърз апдейт, защото този вече продукт е споделен в социалните мрежи от Monref и го тествах днес. Ще има едно видео с разликата, първото ми нанасене, да видите как изглежда лицето преди и след да нанеса тази прозрачна желе пудра, която, както съм споделяла вече в видеото, може да се използва като основа или върху грима. Не съм я ползвала под грима, защото съм с серум фондютен, който няма да се сработи добре с такъв тип база. Той се нанася директно върху серума или крема, но върху грима кожата е като филтрирана. Сякаш наистина е мината с филтър. Супер загладена текстура и това за бюджетен бранд. Плюс това не съм виждала много марки да предлагат такъв тип продукт, така че Monref отново изненадват много приятно. Та споделям положителен отзив, а онези червила, друга текстура, която ви загатнах, няма да ги показвам все още, ще ви ги споделя вече малко по-нататък. И ви споделих, че ще има също така giveaway, така че реших, че този продукт наистина е страхотен и би ви вършил работа на всеки. Затова третият продукт в giveaway в това видео ще бъде тази матираща пудра. Ще я закупя и ще я заделя за някой от вас. Условията на играта ще бъдат абсолютно лесни. Да сте последвали моят YouTube канал, да лайкнете видеото, да го харесате и да поставите коментар под видеото. Какъвто си пожелаете, споделете кой продукт най-много ви е впечатлил от това видео, например, или каквото щете, просто оставете коментар и така се включвате в играта. Победителят ще бъде изтеглен 2 седмици след като видеото е публикувано. В описанието под видеото ще бъдат посочени крайните дати, защото не знам кога ще бъде качено то, но надявам се да съм ви изненадала днес приятно. Благодаря ви, че бяхте с мен днес и ви пожелавам един прекрасен декември, да е много празничен, да му се наслаждавате. Ще се видим съвсем скоро, подготвила съм ви разни празнични визии, така че чао за сега!